Сега към едни от главните герои на днешния празник – мажоретките. Повече от 10 години красивите момичета на Варна събират хиляди усмивки и аплодисменти. Правят го и днес в репортажа на Искра Урумова. Няма как да не ги забележите. Появяват се винаги с музика и усмихват всеки празник. Това са мажоретките на хуманитарната гимназия във Варна. И онова, което хората виждат навън, е плод на много усилия тук, в залата. Отначало бях много зле, наистина, както абсолютно всеки тук. И обаче с времето свикнах, събрахме се състав. Звуките са много неудобни, но на мен началото ми беше доста трудно. Изкълчени крака имало ли? Все още не. Слава Богу. Мажоретният състав радва варненци повече от 10 години, а началото било истинско предизвикателство. С началото бях малко оплашен. Аз не съм хореограф, аз съм учител по физкултура. Изненадващо силно започнахме. Бяхме момичетата на Световната лига по волейбол. Пътували сме в различни градове. Бяхме конкуренция на софиянки. Момичетата казват, че винаги ще помнят първото си участие. Първата изява беше най-трудна. За първи път, когато обличиш униформата и се гримираш с сценичния грим, трябва да излизаш. Въпреки че бях на трета линия, бях отпред, бях супер притеснена. А притеснението започва още в съблекалнята. Често ги сравняват с мажоретките от филмите, в които се разказва за съперничество и тайни ритуали за приемане. Аз съм нова и не мисля, че има такива ритуали за приемане. И ми всички са много дружелюбни и ти помагат, когато объркваш нещо. Е много приятно. Момичета, когато се придвижвате с периферното зрение, наблюдавайте. Случвало ли се да се карате за нещо, чисто по момичешки? О, да. Разбира се, за движения, за танци, за музика, бройки. Не държа да бъдат приятелки. Държа да имат прилични отношения помежду си, да се уважават. И стопирам всякакви неща, които не ми харесват на време. Добра мажоретка не се става само с желание и хубост, обясняват момичетата. Трябват още характер и дисциплина, а усмивката е специалният подарък за хората. Ако трябва сега да ми направиш усмивката на мажоретката? Това е. За новините на Нова, Искра Урумова.